На Милена, на Цеца. Цеца сега, кое е твоето? Ето на Цеца. Да, на Цеца. Цеца, снимай. Цеца стига с там и че магнит. Ще е романтична музичка обаче. Много хубаво. Ето с виличка. Македонец. На пламето кое да. е? Това не помня. Ами то направо дразнало. Николкото има. Николко. Пламето обстанови. Трябва да си пожадеш цялото за да се И така. Значи, няма късмет и така е. Да е паднало. То едно имаме дето и допълнително. Не, Няма виж, толкова има. много късмети при нас. Не. А 11 я направя. Дай сега. 12. 10 чинейки. Да, 11 късмет няма. А Милен къде е? Мири, Айде, момент. Ето го Милен. Той си затиснал късмета. Ето му го късмети. Да, съм го скрил. Тук е може цвети. Там Тя не Там го е дрезва. заслоне. Да не отрежа на квадрат режи. на квадрат, на триъгълник, на Така сега паралелепипед. за Соня отдели едно. На паралелепипед. Дай си чинейката малко. Хайде за Соня. Милена наречи за Соня. Тя само ще се нарича. Няма. Добре, Три за айде. Соня, чапатото. А има ли още два за Има, нас? разбира се. Ето тук има един. Един. Тук има и И другия няма. пара има някъде. Някъде има пара. Чакай, И добре, тук ще е. Не, в тази банка няма пара. Няма? Ей, ти за късмет мен. И аз ще ви вече една за тук има и тук ето Те ще бъдем има. късмети. Ето го. Има ли? Един има. Ето го тук е още един. Мегица, да. Айде си да се гледам. Дай да ги изхвърля. Ей, тук е. Не, мей. Айде отваряйте. Айде. Натиснеш та на... Айде всички заедно. Няма Трябва да значение. ги- Айде, Айде, 3-4. Айде. Няма да видим. Кой е първи? Кой ще изпиш ти сега? Цяла нова касета сложи детето. Кой ще изпищи? Мине. Къде са късмети? Аз не мога да стигна до моя. Аз мога да си го отворих, чакайте. Кой ти запаса? Субару! Субару ли Ай, ще ставаш Бару, чакайте ново Субару. Цялата любов на Милен Чакай, тебе и колата. Чакай да видим как Чуй, Самолет са. Мили, чуй, Пада за Субару. На дансинга излизаш пръв, май ще ставаш светски общ. Аз ще е много добре. Чакай, аз мога да го Не, отворя. виж. Чакай да Цяло видим. лято на запивка, слънце, радост и почивка. Надявам се, че няма да бъдеш безработен цяло лято. Ти може за толкова двузначно. Както искаш. Чакай се. Светски общ става малко. Може да е достатъчен комплимент. Ти го отваря. Супер! Винаги бъде падал на Гошо. Ще работиш до Как да година. прочета, бе, аз мога да Твоята прочета. болница любила. Точно да видиш твоята болница. Какво е, я кажи? Ще работиш до година в твоята болница. Бисерите не се излезе. На майка. На майка се е падал. Здраве, няма да се... Да, очилата му. Няма да... Да се отдавиш сигурно. Няма да се... Не мога да разбера с очилата на къде да гледам те на това. На това Моите е просто бе велико. Моите са засними нещата, просто трябва да изпищя. От здраве няма да се отървеш, цяло лято ще е без. Винаги ме гледам отвън. Чакай, чакай. Дай ми.
Това е моята Я се Цецо! Надя е голяма баница прави. Има и трета. Както и сме. Чакай, втората ли сме взели, моя и трета. Давай, Цецо, стига на глас. Очела искаш ли на глас? Не, това ще си запази. Ще го смия с веро, само както не са от мен. Не ще се запазя просто. Аз не помислих, че няма да запазя. Давай, тя ми да се вежи. Цяло лято ще е вежи. Давай, Цецо. Това е тази турска музика. Това е гръцка според. На тавана сложна стойка ще участваш в шведска чорба. Ма на дето да тебе майка са падна точно. Баш на зет коле. Се каза и докато се отваря, ще каза и аз намазах. Сега служително трябва да дадете пак стилно да смейте на резултати. И да се вършат. About time. We thank you in advance for your contribution.